Олимпия недвижими имоти представя красива и уютна фамилна къща в близост до град Русе, разположена в живописното село Пиргово. Къщата се намира на високо място, с лесен целогодишен достъп и панорамна гледка към селото и околността. Имотът е разположен върху просторен парцел от 3775 квадратни метра. Общата площ на къщата е почти 450 квадратни метра. Къщата е масивно строителство, завършена е през 2006 година по индивидуален архитектурен проект. Фасадата е с декоративен камък. Дограмата е от масивно дърво. Перилата са от ковано желязо. Детайли, които придават стил и характер на дома. Къщата разполага с два основни етажа и сутерен. В сутерена има складови помещения и котелно помещение с котел на нафта и бойлер. Първият етаж предлага просторна всекидневна скамина, трапезария и отделна кухня, зимна градина, гостна спалня или кабинет със собствена баня, тераса за почивка. Вторият етаж е създаден за комфорт и спокойствие. Основна спалня с собствена баня и тераса, просторна преходна стая, подходяща за детска стая или гардеробна. Още две спални, всяка със собствена баня. В имота има и допълнителна сграда, оборудвана механа с камина и място за около 20 души, помещение за съхранение и производство на вино и 4 гаража. Дворът е озеленен и добре поддържан. Има външна чешма и кладенец, плодни и иглолистни дървета и достатъчно пространство за изграждане на басейн или зона за отдих. Отоплението е решено с локално парно. Допълнително има камина за уют през зимата. Предвидени са климатици за охлаждане през лято и инсталиран е допълнителен генератор за ток. Това осигурява спокойствие и независимост при всяка ситуация. Това не е просто имот. Това е дом с характер. Цена по запитване. Свържете се с Олимпия недвижими имоти и открийте своя нов дом край Русе.